Ukrainian, the native of Kyiv. Аз съм украинка, жителка на Киев. И сега съм на Майдана, в централната част на моя град. Искам да знаете защо хиляди хора из моята страна са по улиците. Има само една причина. Искат да са свободни от диктатурата, да са свободни от политиците, които работят само за себе си, които са готови да стрелят, да бият, да раняват хората, само за да запазят парите си, имотите си, властта си. Искам хората, които са тук, които са смели и достойни да имат нормален живот. Ние сме цивилизовани, но правителството ни е варварско. Така започва емоционалното видеообращение на млада украинка, което за броени дни завладя социалните мрежи и изригна с призиви във Фейсбук и Твитър за международна помощ в подкрепа на протестите в Украина. Призивът на младата жена към света е простичък. Споделяйте и говорете преди да е станало късно. Знам, че може би още утре няма да имаме телефони, няма да имаме интернет връзка и ще останем сами тук. И може би полицаите ще ни убият един по един, когато настъпи тъмнината. Затова ви моля сега да ни помогнете. Ние носим тази свобода в нашите сърца и умове и сега ви моля да построим тази свобода и в нашата страна. Можете да ни помогнете, като разкажете тази история на вашите приятели, споделите това видео, говорите с вашите семейства и правителства. Така ще покажете, че ни подкрепяте. This freedom in our country.